4 септември 2025 година. На адрес съм в Красна Поляна с свидетел мой приятел Теодор Дойчев. Качваме се горе на адреса за изпълнение на съдебното решение. Близо до мен, да можеш да чуваш разговорите. Няма да отворя по-връзки. Също виж. Идвам да видя Джими според съдебното решение. Ще съдействаш ли? Да, пред вратата само. Ще съдействаш ли да разговарям с него и с майка му? Ще съдействаш ли да вляза в контакт с майка му и с Джими? Може ли да дойда на вратата да говоря с него? Може ли да отвориш вратата си да разговаряме? Ще съдействаш ли? Ще съдействаш ли? Мога ли да говоря с майка му? Ще отговориш ли? Ще отговориш ли? Ще съдействаш ли да разговаряме с майка му? Ами не си вдига телефона.
Ще й предадеш ли да ми се обади, за да се разберем за съдебното решение как ще осъществявам контакт с Джими? Казах, попитах дали ще се предадеш на Елизабет, ще се опитвам да вляза в контакт с нея, за да се разберем как ще осъществявам контакт с Джими. С кого? Мога ли да разговарям с сина ми, поне да дойде на вратата? Детето отговаря така, защото знае какво иска да чуеш. Джимче, чуваш ли ме? Искам само да поговорим. Не искам да стоя така пред вратата да ти кажа няколко неща. Много ми липсваш. И безумно много те обичам. Чуваш ли ме, тати? Добре, отворете вратата само да разговаряме. Никъде сега няма да ходим. Искам да разговарям с детето си. Да те видя. Втори месец не мога да те видя. Искам да ти предам няколко неща. Почваш училище в първи клас. Искам да ти дам нещо за училище. Аз говоря сега само да поговорим на вратата. Има съдебно решение. Ще съдействаш ли за изпълнение на съдебното решение? Как да не отказваш, като аз не мога да осъществя контакт с сина си? Детето е малолетно. Искам да разговарям с майка му. Ще съдействаш ли да вляза в контакт с майка му? Джимче, ще дойдеш ли поне да ти кажа няколко неща? Баба ти отказва да отвори вратата, но поне да ти кажа няколко неща тук на вратата. Много ми липсваш, тати. Всеки път ще идваме тук, няма да се откажем, да знаеш. Ти си моето момче, винаги ще се грижа за теб. Просто сега е такава ситуацията, че не мога нито да те взема, нито да те видя, но винаги съм до теб и можеш да разчиташ на мен. На много хора липсваш. Освен на мен, на баба, на дядо, Тошко, Митко, каките. От Мони имаш поздрави. От Терешчето. Чуваш ли ме, тати? Искам пак да излизаме, пак да играем. За последен път те питам, ще съдействаш ли да вляза в контакт с майка му? Майката не е на адреса, за това с теб разговарям. Тя е родител и тя носи отговорност за осъществяване на режима на контакти. Ще съдействаш ли поне да вляза в контакт с нея? Да мога да разговарям? Ще отговориш ли на този въпрос?
Бабата спира да отговаря, като попитам дали ще съдейства за контакт с майката. Сега чакаме екип на 112 на полицията да дойде да съдейства, за да влезе в някакъв контакт. Спирам записа за сега. 4 септември 2025 година. Те около часа? (5:37). Полицаите ми казват да седя пред блока, като това е единственият начин да видя детето си е да отида на адреса и да вляза в контакт и да мога да разговарям. Казват ми да съм седял долу. Няма никакво ограничение за мен. Втори месец не мога да видя детето си. Здравейте! Трето районно съм. Здравейте! Да. Моля да влезем? Да. Разговарях с главата с детенцето. Детенцето категорично отказва всякакъв контакт с вас. Добре, може да разговарям с тях. С кои тях? С баба му и майка му, кой е в апартамента. Питах, искат ли да разговарят. Те категорично казаха, няма да разговарят нито бабата, нито детенцето. Аз съм, може ли да разговаряме? Полицаите са тук, може ли в тяхно присъствие да разговаряме? Детето е малолетно, мога ли да разговарям с теб? Може ли да разговарям с майка му? Майката на адреса ли? Не. Поискахте ли контакт с нея
нарушение? Бабата е тук на адреса, само с детето си. Даре, поискахте ли контакт с майката, за да се изпълни съдебното решение? Майката носи отговорност. Тук живее на адреса с бабата си. Да, но няма. Но бабата е тук, детето не е само. То остава и само да е детето. Въпросът е, че майката носи... Заповядайте на да излизаме, ето не желая да говорят с вас. Ние сме идвали. Вас питам, разбрахме, че не желаят. Те го казаха. Въпросът е, че вас питам, дали попитате... Ще говорим. Заповядайте да излизаме. Защото и в наше присъствие те не желаят да говорят с вас. Ако искаш да ни порека се, това е Така, какво друго може да кажете? На 35 минути бяхте вътре. говоря с детето, категорично не иска да вижда, Така. не иска да чува на вас. Каза, че го е ставал в пати. Това бяха думите на детето, всичко е снимано с... И каза, че като порасте, иска да стане комисар. Тоест снимали сте с камерата вътре? И като влезе, после се ми случи. Тоест не сте снимали? С защото може да да снимаме вътре. Така, друго нещо от целият 35 минути разговор. Какво друго има да предадете? Документи съм гледал, които ги имате и вие. И какво пише в документите? След ли имаме режим на контакт? Потвърдили се? Вие ще ги имате и знаете. Вие дали го разбрахте? Те ни показват копия, вие даже и копия не показвате. И в режим на контакт съм от тези копия? Не разбирам, аз не съм... Тогава за какво са ви документи, като не разбирате? Добре, сега пак да го проведем разговора. Така, бяхте повече от 35 минути вътре. Опитахте ли се, пак казвам, да осъществите контакт с майката, която носи отговорност и при неизпълнение на съдебно решение, това е човекът, който носи отговорност. Опитахте ли? Майката е няма на адреса. Да, това е добре, така. Само бабата, разговаря съм с бабата и с самото дете. Потърсихте ли контакт с майката? Не съм потърсил. Това е човека, който носи отговорност. Няма В момента се извършва престъпление. Има съдебно решение, което не се изпълнява. Човекът, който носи отговорност пред съда за това съдебно решение, е родителя. Той не е на адреса. Дали попитахте за контакт, връзка с този човек, да го питате, ще се прибере ли? Няма я. Така, кога ще се прибере? Как разбрахте, че е на работа? Значи сте попитал нещо. Или това е информация от бабата? Бабата информацията. Че е на работа. Че е на работа. Добре, попитахте ли кога ще се прибере? Защото това е човека, който може да съдейства за контакт с него. Моя работа не е да питам кога се прибира майката. Нали ви обясних, че това е човека, който носи отговорност за изпълнение на съдебното решение? Вие бабата, каквото и да питате, тя не носи отговорност. Имате претенции от тук нататък, отивате в трето район и си ги Аз знам какви претенции и какво мога да направя. Питам ви вас обаче, защото вие сте тук служебно ангажирани, извикани по сигнал за престъпление и ви питам, родителите носят отговорност за непълнолетни, те са малолетни деца. Вие и да питате детето, то не носи отговорност, то може да е манипулирано, може всичко да му е вменено. Вие от този разговор не може нищо да постъпите от него, защото то не носи отговорност за действията си. Родителя носи, а той не е на адреса. Разбирате ли го това? Разбирам го. Ние си го упоменем в нашите документи, като ви съставим. То остава и да не го упоменете, ма въпросът е, че трябва да потърсите връзка с този човек, защото има съдебно решение, има акт на съда, висш съдебен орган, виж държавен орган, българския съд, решение не се изпълнява, престъпление се извършва и вие единственото, което ми казвате е, че бабата не желава да говори с мен. А вие кое решение обжалвате двете страни? Решение от 12 май 2025 година за заповед за незабавна защита, която е изтекла на 1 септември. Това е максималният срок, тя вече отдавна не е, така че изобщо не ви касае. Тя е изтекла максималния срок от 1 март 2024 до 1 септември 2025. Като има обжалване, срока на действие до кога е? Нали ви обясних, максималният срок по закон е година и 6 месеца, който е изтекал на 1 септември. Днес е 4. Да, 3 дни. Да.
Той е изтекал на 1 юни, те твърдяха, че е до 1 септември, но това ще го решаваме в съда тия спора. Въпросът е, че вас няма никакъв проблем аз да бъда на адреса. Това първо, да го изясним. Това е изтекло отдавна. Всичко, което има една единствена заповед, която съдийката промени специално във ваша чест, за да може да идвам на адреса. Там до 5 метра, да. Да, и когато съм по режим няма и 5 метра. Това е променено също за вас, за да няма повече неразбирателства, като дойдете на адреса. Това първо да го уточним. Но пак ви казвам, родителя носи отговорност, а вие не търсите родителя. Вие казвате ми две неща. Детето каза категорично. Казах ви, че това е малолетно дете. На 7 беше на 5, когато спряха да ми го дадат. И бабата, която е с него. Каква работа имаме с... Аз се опитвам да осъществя контакт с майката. Защото тя е родителя. Няма на адреса, аз какво да направя, че няма. Майката и ти не може да се... Ами, когато има решение и не се изпълнява, виждате го пред вас... Добре, прокуратурата и там си подаваш документи. Не. Нали така? Аз какво ще направя, това си е моя. Говоря за вашите задължения. Аз се качвам, горе няма. Да осъществите контакт с нея. Най-елементарното нещо. 21 век сме. Има телефони, има всичко. Дежурният трябва да се свържи с нея. За да попита: госпожо, в момента сме на адреса. Има съдебно решение. Бащата трябва да вземе сина си от 5 до 8. Къде сте вие? На работа съм. Добре, кога ще се върнете? В еди си колко часа? Удобно ли е тогава да дойдем, за да разговаряме? Детето отказва, но вие сте родителя, който носи отговорност за решението. Вие трябва да го стимулирате, трябва да влезем в диалог с него. Това са елементарни неща. Това искам, нищо повече. Вие идвате, няма лошо, оценявам, че влязохте вътре, нещо сте говорили там ли, гледали сте документи, но на 35 минути бяхте вътре, по телефона, по записа го виждам. И единственото, което ми казвате, е това. Това е нищо, това е отбиване на номера. Няма лошо, но ви казвам как трябва да се случат нещата, което е редно. Родителят трябва да носи отговорност и той я носи в съда. След като той я носи в съда, когато има данни за извършване на престъпление, е редно да се потърси този човек. Все едно да кажем тук, че някакво престъпление е извършено и да говорим с тази жена. Пак тя изобщо нито е наясно, нито нищо. Това ми е молбата. Попитайте дежурния, че тъй като майката е нямало, да осъществи контакт с нея. Те имат и връзка, и телефони и така нататък. Звъняли са и преди. Затова това ми е молбата към вас. Попитайте го, той ще видим какво ще каже. Звъняли са и. Другия път ще попитаме за това. Ма как другия път, бе, господине? Вие в момента сте тук. Какъв друг път? Другия път е следващия петък, аз трябва да чакам 8 дена. Ако имате някакви претенции относно... Аз имам претенции. Ако не си изпълните задълженията, ще имам претенции. Добре, и съответните органи. Но аз ви моля сега... Сега няма как да се качваме. Не вие да се качите, да се свържите с дежурния и да му обясните, че майката не е на адреса. И да го помолите, да му кажете, тъй като майката е родителя, който носи отговорност, да се свържи с нея. Да попита, ще съдейства ли, няма ли да съдейства, тук ли е, не е ли тук, ще дойде ли. Това е нещо, което ви моля. Нали, вие си говорите с дежурния, това за звъня. Аз ви казвам, защото вие връзкате пряка връзка с него. Добре, сега звъня на дежурния, за да видим дали ще съдейства за това нещо. Каквото искате, правете. Чао. Вие ще звъните ли на дежурния? Аз каквото съм се свършил, ще си го докладам. Ще звънете ли на дежурния? Никой няма да звъня, вие не мога да ми разпореждате, аз какво да правя. Аз ви питам, кой да ви разпорежда? Аз ви питам, ще звънете ли на дежурния? Чао, лека вечер. Не искам да се качвате и да саждате на колата. Така, полицайите отказаха да се свържат с дежурния за връзка с родителя, който носи отговорност за изпълнение на съдебното решение. Сега ще се опитам да се свържа с дежурния. Спирам записа.